Намираме се в село Врата. Сме 1100 метра надморска височина. Нека да видим тази чешмичка, която е тук. Каква вода дава на хората. Така. Тази чашка слагам от тази вода, а тук слагам от Канген вода, която е наляна сутринта в Плевен. Пътувала е вече не знам колко часа. Ще замериме водите по два показателя. Единия е ОРП, окислително-редукционен потенциал. И да видим тази вода има ли потенциал, като извира от планината, да редуцира окислителните процеси в нашия организъм. Така, положителна стойност пада, но няма да отиде в отрицателна, почти съм сигурна. Уреда мери в миливолти. Така. Да видим сега водата Канген, която сме наляли сутринта и е пътувала доста часове. Виждаме колко бързо отива в отрицателна стойност на ОРП показателя. Това е окислително-редукционния потенциал на водите. Значи от тези две води, Канген водата има потенциал да се погрижи за окислителните процеси в организма. Сега да видим тези две води по показателя pH. Какво ще ни покаже? С течен pH тестер ще видим какви са алкалностите. Значи тази вода, която е от изворчето, дори не е неутрална. Тя е към 6 pH, което е напълно обяснимо заради дъждовете, които са толкова киселини и всичко, което е в природата към днешна дата. Нищо не е като едно време. А Канген водата, която аз съм наляла, е с алкалност около 9 pH.